така, че криво. Така, здравейте хора, надявам се да се виждам, надявам се това видео да ви изкефи и ако е така, но чувство, че е много надолу. Аз съм Анди LP, Official и добре дошли в новото видео на канала ми. Сигурно се питате за какво ще става на въпрос тук, защото снимам го един ден преди самото събитие реално. Утре ще се състои състезанието. Аз мога тук и сега. Тук и сега е Зебрин, аз мога тук и сега. Аплодисменти за него и за брат Близнак Тигърчо. И много се кефя, че ще мога да ви взема с мене. Ще влогвам от време на време, ще показвам кадри от самото състезание. Сигурно в момента гледате няколко от множеството селфита. Та кратка намеса от бъдещето. Естествено, отново ще забравя да направя селфита. Обратно с клипа. Които съм сложил на кадър. Които съм сложил. Които съм ви показал тук на екрана. Които сигурно ги виждате в момента. Ами единствената, която намерих, беше точно тази. И да, това е един от моите приятели, които участваш също на състезанието. Обратно с клипа. Да. Трябва да ставаме в 4:30. Не, трябва да тръгваме в 5 часа. 5 без 15 трябва да сме там, на Младежкият център Добрич. И от тук тръгваме за Девин. Точно ни отведе от Добрич до Пловдив, че после до Девин. Ще бъде много яко. Ще си скараме готино, над 10 човека сме от нашето училище, което е вау, да сега не се е случвало. Та без да ви бавя повече, нека да преминаваме към самото видео. И така хора, в момента, както виждате, ще си подготвям багажа и това ще ми е подготовката за самото състезание. Тук съм си приготвил няколко дрежки, нека да се видят. Тези съм си приготвил. Ще е добра идея, ако си бях в куфара. Така, сега ще сложа тениските, ето тук в този край. Ще сложа един чифт малко по-кежуал панталон, един чифт малко по-официален, един чифт пижама, може би два. Айде, още един така да има, ето така сгъвам го. Ето е една тениска. Опа! Какво казва? Subscribe. Насам. Така че сега трябва да го сгъвам. Другата тениска, която ще сложа за пижама, Need More Space. И това е за дрехите. Сега ще сложа няколко чифта чорапки да има. Ето така. Няколко чифта гащи. Ето това. Едни Star Wars джинджърчета. Едни моряшки. И там е за телото. И сега толкова ще го оставя на страна. Трябва да измисля как да оставя тези неща в тази раница тук отляво. Първо да разкарам това. За тази раница трябва да побера всичките тези неща тук. Първо предлагам с лаптопа да започнем. Ето тук отзад ще застане. Заедно с зарядното му. След това идва графичният таблет, който ще рисувам на самото състезание. Та докато приготвям самите неща, смятам да ви разкажа малко за самото състезание. Та това състезание е започнало преди около 15 на години от основателя му, който му забравих името, сигурно ще го изпиша на екрана. Та той реално ще да го започне и така аз, разбирайки за това състезание, по пълна случайност, трябва да замествам и аз така разбрах реално за това състезание. Там открих страстта си към рисуването и заради това реално ще съм специалност концепт артист и се надявам да спечеля. Имам идея даже за име на отбора ми с мои трима всъщност съученици. Ще участваме и ще ни трябва още един концепт артист, това е писалката. Мисля да се казва Елементалист отбора ни. Не знам дали ще го одобрят, защото ще е готино всеки да си има свой любим елемент като част от отбора. И така, сега
трябва да видя как да намеся другите неща. Тук на масата съм си приготвил няколко неща. Тук имам шампуанче, имам лекарства и всякакви най-разнообразни неща, които могат да са ми полезни, защото е хубаво да сме подготвени. Няколко пакета носни кърпички, псиловал сам за всеки случай. Тези са ми най-важните неща, реално. Тези флашки са ми най-важните неща, защото тук ще си сейвам файловете, камерата и от самото състезание. Не се серя, защото другото го затварям. То е готово. Така. Подготвил съм се за отбора. Готини очила, които отиват автоматично в куфара. Това ми сета с зарчета за D&D, няколко тефтера, портфейл, други работи, които са ми полезни. DM скринаме с малко D&D шитове, бюро падаме на Middle-earth. Така, куфарът е пакетиран. Продължавам към другата част. Така сетих се в последния момент да добавя разклонител, защото не се знае дали нямам потрава. Все пак съм на IT състезание. До после. Хора, 4 часа ти, почти 4:30. Право не знам как станах. Сега едно приятелче ми се обади, което ще бъде с нас. Ще го видите по-нататък в клипа, може би. И каза, че трябва да слизам в половина, защото в 5:15 трябва да сме там. Така че хора, днес ще бъдем уникално. Ще ви взема с мен, сигурно ще спа в автобуса. Опа, хора! Нанесах се в хотела с другите хора и тук е пълна кочина. Сигурно ще взема снимки какво представлява. Естествено, както винаги, отново ще забравя да направя снимки. Просто нямам думи. И не знам дали ще издържа да построя това. Вече сме в хотела и не мога това направо. Бързо мина една година. Направо сякаш беше вчера, като бяхме тук миналата година. И сутринта щяхме да се изпокараме с нещо, защото това се оказало, че джобчето на камерата тук е и всичко е точно. Вече е почти 4, не знам дали ще се види на камерата. Ще ходя да ям сигурно и от 6 часа започва. Има и една много готина игра, за която ще разкажа всеки момент. Ето е тези неща. Трябва да сканираме този QR код и да въведем ето тук отдолу тага и ни излиза номер, на който трябва да се обадим и сега ще звънна пред вас да се разбера с това момче, къде е Дони Начев от Пловдив. Сега хора звъня. Ало? Търся Дони Начев. На правилния номер ли съм звъннал? Значи имам баджети, че си от Пловдив предполагам. Ти си от Исмена, нали? Къде може да се разберем да се видим да ти го дам? Ние още не сме спирали да вземем, понеже гледаме и тръгнахме по-късно. Добре. Евентуално като стигнем ще се уверя пак. Окей.
Може на самото започване на самия евент да се видим, да ти го дам. Окей. Еми, айде ще се обадя пак като вече 6 часа, като почне самото нещо. Да. Айде. Добре хора, правя на номери, значи е сработило всичко. И ще се видим вече по-късно. Значи, после. Сега е Зебрин, аз мога тук и сега. Аплодисменти за него и за брат Близнак Тигърчо. Обявяваме конкурс. Най-креативна снимка с Зебрин и Тигър, публикувана във Facebook групата на Аз мога тук и сега. С так Зебрин и так Джон Тайгър. Ще има награди. Ще има огромни награди. Който е пръв, може и да спечели, който е последен също може да спечели. Снимайте се с Зебрин и с Тигъра. Близко, толкова съм близко за тях. Направо не знам. Мале, се снимам ли? Айде, се снимам. Успях да се направя снимка с два от талисманите, ще излязат сега на екрана и беше много яко. Сега ще видим как ще продължи. Оп, тук да не се ударя и ще се видим после. Айде! Следи светлината, кой друг иска да изкаже защо участва в състезанието? Мани господине, вие сте изключително елегантен. Опитай се, ама сега трябва да разкриеш. От кое училище и защо? Електротехникум Пловдив. Най-доброто. Има ли от Пловдив? Тигре няма от Пловдив. Нещо знама работа. Значението на думата алумни клуб е да събира на едно място хора, които са били част от нещо. Те са алумни на нашата организация в случая. Към момента в клубът сме 33 човека и освен, че съм по-президент. Сега отиваме да ядем и ще се видим вече на самите разяснения. Надявам се да ви кефите сега видеото, ако сега ударете по лайк и ще се видим по-късно. Айде, после. Шефа се разхожда. С другия шеф, ма не толкова шефския шеф, колкото шефа. Ох, заминай. Ето го, шефа. Ето го един от нашите хора, не точно нашите, но пак от нашите. Random Encounter. Ето го. Тим Добрич! Как да влезе да ползва? Замисълта и така. Опа! Хора! Върнахме се. Всичко мина по план. За жалост не можа да снимам, защото беше много гадна светлината и т.т. Ако имам някакви кадри, дето съм успял да хвана, ще ви ги покажа сега. Право, правих да хапвам
Направо грахче, доматче, картофчета, зелеви сърбички, наничка, направо ще се пръсна. Ох, мале. Айде да започваме яденето. Ей така хора, ето ме вечерята и ето го и десертът ми. Да, това не е сладко. Това са сърми в чинията ми с двете боглави, които дори не можах да изяда. Обратно към клипа. Ходя до хотела, ще да си взема още един лава бер, който е Frostbite. Интересно ме на какво ли има вкус, сигурно Fortnite плошанка. Ще разберем по-късно във видеото. Айде до после. Имаме си кученци. Той ни придружава. Малко тъпото и куче, ама... Ама е готино кучето. Айде, ето го нашето кученце. Сега пак ще лай. Тук с Дамарто и останалите отзад нас се носим към хотела постепенно. И сега ще сме там. И да, като цяло днескашния ден беше това. Говорихме за първо основателят и всички ръководители. Бяхме събрани с всички участници и техните ръководители на двора на Исмена. Ние сме в Орфей сега и самото представяне беше много готино, с малко забавяне. Имаше блокмаса, този хотел ще покажа утре специално, ще снимам видео как си правя закуската, ще влогвам от сутринта. Стига да имам достатъчно място, ще видя дали ще мога. Ще имам лимитирани кадри от самото състезание, защото знаете, най-добре е да се фокусирам над самия процес. И да, това е хора. Ако се справим добре, очаквайте видео как построявам този лего сет. И това е хора. И ще бъде весело, защото си празнува. Взел съм си и мистериозният предмет, който няма да ви кажа какъв е, докато не стане ясно дали мога да го ползвам или не. Така че отново загатвам, че има нещо, което е изненада. Ако не, здраве да е, ще ви го покажа в края на видеото, ако нямам кадри от как го използвам. Така че хора, ще се видим на следващия ден. Един амбициозен човек може да постигне всичко чрез вярата си и чрез усилията си. Така че ще се видим направо на другия ден. Опа, хора! Вече сме на самото закриване, награждаването и ще видим на кое място. Ще снимам цялото нещо, може би да се види. И да, ще видим дали четата на Нина ще спечелят отново първо място или Девин Мей Край. Ще видим. Айде! И така хора, остават само броени минути, докато разберем кой ще спечели това IT състезание Аз мога тук и сега в категория Game Dev. Напишете вашите предположения долу в коментарите и гледайте видеото до края, за да разберете кой ще спечели това състезание. Приятно гледане! Тук и сега в цяла България. Поклон пред вас, че сте тук. Сега продължаваме с категория Game Dev или създаване на видеоигри. Организация сте по отбори, по няколко човека и това ще отнеме адски много време, а нямаме такова. Ще извикам на сцената, така да го наречем, само топ 3. В разбъркан ред, разбира се. Казвам първо името на отбора, после казвам и имената на бързо в този отбор. Нека да заповядат отбор Баничка, това са Алтай Кафов, Еджи Мустафа, Емисия Благоева, Рена Василева и Стела Васева.
Нека да заповядат отбор Девин Мей Край, Александрова, Данаил Самов, Калуян Янев, Максим Коларов, Калуян Станев. От различни училища сте, така че няма да изброявам, само имената казвам. След това да заповяда Форфор Ал-Ор, Цветана Окръстникова, Рая Речева, Веселин Александров и Иванета Петкова. Чува се, това ще представя се вълнувам, но и аз се вълнувам всеки път, когато обявявам победителите. Да, това са техните отбори, няма много какво да кажа, освен че вчера се раздавам как сте много да работят в отбори. Знаете, че това е много предизвикателно на тази възраст, така че първо благодаря. Между другото, това са много умешни отбори от различни градове, което е страхотно, така че благодаря и аплодисменти за всички това. На трето място е отбор Баничка. Отново Алтай Казов, Еджен Мустафа, Елисия Гогова, Рена Василева и вижте малко по-напред, за да ги наградят и Стела Васева. На второ място и първо да обявя, защото така, или второ, защото ние нямаме никаква коалиция. Направо първо обявявам, те второто вече ще се знаят кои са. Да. На първо място Девин Мей Край, Теодора Александрова, Данаил Самов, Калуян Янев, Максим Коларов, Калуян Станев. Всички са от София обаче, от различни училища. Добре също. И на второ място реално се получава Форфор Ол. И добре си ме, Данаил. Да. Така. Айде! Скъпи, мили приятели, всяко нещо в живота има начало, среда и край, само Кремвирша има два края. Искам да се съберете около Зебрин, тук да се съберете, моля ви малко, назад. Ще ни направят снимка, която отгоре ще се снима. Моля ви всички около Зебрин. Всички, моля ви, така, обявявам, че след малко ще си ги вземете сертификатите. Не се притеснявайте, нямат крака сертификатите. Нека да направим снимката на България. За мен беше огромна чест и бъдете горди, че сте българи и никога не забравяйте, че всичко е аз мога тук и сега. Аз мога тук и сега. И така, приятели, не спечелих. Но все пак, едно от момчетата, което беше в Девин Мей Край, е от нашата гимназия. Което означава, че все пак повдигнахме престижа на нашата гимназия. Много се зарадвах, когато разбрах, че той спечели първо място с неговия отбор Девин Мей Край. Те наистина заслужаваха това, защото имаха много уникална и брутална идея за игра. Сега ще ви покажа на екраните ви точно как изглежда тази игра. Да, макар и да не е завършена, тази игра изглежда с много голям потенциал и се надявам някой ден наистина да я завършат като финална концепция. Ако ви е изкефило това видео, абонирайте се и струшете този лайк бутон и не забравяйте за камбанката, за да не пропускате следващи видеа. Надявам се да ви видя и до година, защото, повярвайте ми, това състезание е много готино. Няма да съжалявате, че участвате. Очаквам ви там до година. Ще е моята последна, но незабравима. И ви казвам, аз ще спечеля поне трето място. От сега ви казвам, запомнете го, има го записано. Чакам ви там. Айде, до скоро!